Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. От днес маските стават задължителни на открити обществени места, но само там, където не може да се спазва дистанция от метър и половина. Изключение ще има за децата до 6 години. Спортуващите на открито също може да са без маски. Също в заведенията режимът остава без маска. Изключение има и за водещите и гостуващите в телевизионни предавания. А актуалните данни за разпространението на COVID-19 показват 1472 нови случая на коронавирус в страната за изминалото денонощие при направени 8738 PCR теста. Това е 16,8% от общия брой изследвани за последните 24 часа. В болница са настанени 1732 души, като 107 са в интензивни отделения. Излекуваните за последното денонощие са 184, починали са 29 души. Два протеста поискаха оставката на главния прокурор Иван Гешев снощи. Първи излязоха от правосъдие за всеки пред съдебната палата в София. Сред исканията са реформи в прокуратурата и съдебната власт. Протестът завърши с шествие до сградата на ВСС, където бяха запалени фенери, а посланието беше, че има светлина и тя ще се бори всички зависимости. За 105-ти ден на площад независимост излязоха и протестиращите, които настояват за оставка на правителството и промени в Конституцията, както и въвеждане на електронно гласуване. И с нощи демонстрантите шестваха до Орлов мост, където кръстовището беше блокирано за кратко. Пленумът на Висшия съдебен съвет заседава днес. Първа точка от дневния ред е обсъждане на обращението на съдиите в България, с което се иска решение за стартиране на процедура за отстраняване на главния прокурор. За първи път магистратите у нас ще излязат и със становище по доклада на Европейската комисия за върховенството на закона. Испания стана първата страна от Европейския съюз, отбелязала над 1 милион заразени от COVID-19. Подобен антирекорд има само в 6 държави в света. Останалите са Съединените щати, Индия, Бразилия, Русия и Аржентина. Заради ръста на новозаразени през последните няколко месеца, правителството в Мадрид въведе строги ограничения в опит да избегне претоварване на болниците. От края на август броят на установените случаи се увеличаваше с 10 000 на ден. Смъртните случаи в Испания са вече близо 34 400. Депутатите са разделени по начините за справяне с ситуацията. Крайно дясната партия Вокс внесе вот на недоверие на премиера Педро Санчес, а централното правителство многократно влиза в сблъсък с регионалните власти по въпроса, кои са най-подходящите мерки срещу вируса. И още за сблъсъка на Европа с патогена. От полунощ Ирландия въвежда най-строгите мерки в страната, подобни на предприетите през пролета. Италия регистрира 15 200 новозаразени, най-голямо увеличение за ден от началото на пандемията. Кралското семейство в Нидерландия поднесе извинения за ваканция в чужбина, въпреки новите строги мерки на правителството за овладяване на заразата. Германският министър на здравеопазването Йен Спан се самоизолира, след като даде положителна проба за COVID-19. Тестовете на британската ваксина на AstraZeneca и Оксфордския университет ще продължат и смъртта на доброволец в Бразилия. Според BBC, самият починал не е приел експерименталната ваксина. Похитителят, който държа заложници в банков клон в грузинския град Зугзиди, освободи всички с изключение на трима. Похитителят поиска половин милион долара. Един от освободените твърди, че е бил пуснат след като сумата е била доставена. Сред тримата оставащи пленници е и преговарящия по случая. По някои сведения той е полицейски началник. Похитителят е напуснал банката заедно с тримата заложници. Общо 43 души оказали се в сградата, вече са в безопасност. Операцията по случая продължава, съобщи Вътрешното министерство в Тбилиси. Американската космическа сонда Осирис Рекс предаде на Земята снимки от кацането си на астероида Бену, което доказва успешно вземане на проби от повърхността. Новината съобщиха от Центъра за управление на полета на компанията Lockheed Martin. По план апаратът трябваше да остане на астероида 16 секунди в предварително избран кратер с диаметър 20 метра. Диаметърът на цялото небесно тяло е 500 метра. Сондата инжектира в почвата азот под налягане, който
което изхвърля частици с размер около 2 см и те се улавят от специално устройство. После сондата се връща в космоса, отваря слънчевите си батерии и започва да предава данни към Земята. Операцията е в автоматичен режим, защото радиосигналът пътува 18,5 минути в едната посока. Озирис Рекс беше изстреляна през 2016 и трябва да върне образци от почвата на Бену през 2023. Астероидът е потенциално опасен за Земята при шанс за сблъсък 1 към 2700 през следващите 100 години. Той обаче е своеобразна капсула на времето, която пази информация от времето на възникването на Слънчевата система, отбелязват учени от НАСА. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето тези дни, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро отново! Добро утро, поне до към събота. Времето ще се задържи предимно слънчево и с все още сравнително високи, като вече към края на месец октомври и температури. От неделя обаче следва слабо понижение, както започват и валежи, но подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес ни очаква предимно слънчево време, но и тази сутрин на места в котловините и низините има мъгла, която ще се задържи за по-дълго по поречието на Дунав. Минималните температури днес са между 2 и 7 градуса, по-високи са по Черноморието. През деня ще се затопли и към следобеда ще е между 19 и 24 градуса. Малко по-ниски ще се задържат температурите в районите с по-трайна мъгла. По морския бряг тази сутрин има ниска облачност или мъгла, но през деня отново ще бъде слънчево, ще духа слаб вятър. Температурите на въздуха ще са между 20 и 23 градуса. След слаб вятър и в планините днес времето през деня ще бъде слънчево и топло с максимална температура на 1200 метра 21 градуса, на 2000 метра около 14. Валежите на британските острови ще продължат, но днес вече ще са по-слаби. Значителни обаче ще са на отделни места в Испания, Португалия, Франция и района на Алпите. По-топлата въздушна маса от западните райони ще се премести на изток и вече и в Полша и при балтийските страни ще бъде по-топло от обичайното за периода. На Балканите ще бъде предимно слънчево. У нас и утре, и в събота ще остане предимно слънчево, но отново сутрешни мъгли. Затоплянето ще продължи и дневните температури ще надхвърлят 20, на места 25-26 градуса. Съществено повишение на температурите и в планините. След обяд в неделя, главно в западната половина от страната, а в понеделник и на места на изток ще превали дъжд. Такава е прогнозата. За времето, Хриси, отново към теб.